Габриела, както е шапкарят за Елиса, така и аз ще бъда твоя верен партньор и събеседник в приказката на нашия живот. Обещавам ти, че ще бъда твоя чеширски котарак, че заедно ще минаваме през лабиринта на ежедневието и усмивката ще е последното нещо, което ще видиш да изчезва. Провалите и нещастията не могат да бъдат избегнати. Рано или късно всеки се сблъска с тях, но аз съм спокоен, защото мога да те хвана за ръка и да ги посрещнем заедно. Любовта никога не идва на време. Понякога подранява, понякога закъснява, понякога дори много трудно се разпознава, защото любовта не е такава, каквато си я представяш. И знам, че след един цял живот любовта ще остарее, ще помъдрее, но само с теб съм сигурна, че любовта винаги ще успее, затова ти обещавам. Никога да не се предавам, да се старая всеки ден да те удивявам и наистина се надявам, че всеки ден се научавам как да бъда по-добра, как понякога да замълча и че понякога греша. Да, може би любовта не е такава, каквато в някоя измислена представа, но когато срещнеш любовта, ще знаеш, че тя не пленява. Напротив, само любовта може истински да ни освобождава. Обичам.